Ученици от Варна ще учат за бойните успехи на българите. Децата започват интерактивно обучение по проект Войската българска от Аспарух до наши дни. Уроците са подготвени от Сдружението за възстановяване и съхранение на българските традиции Авитохол. Как ще се проведат срещите с историите на ранно средновековните българи, сега ще научим от Даниела Цекова. Здравей, Илия. Вече се намираме в пети клас на училище Найден Геро във Варна. Как ще започнат? Всеки момент сега ще разберете. Но преди да научим какво децата ще разберат, искам да питам Сияна, ти видя тези брошурки. Какво ти е интересно да попиташ? Какво искаш да знаеш за българите от Първото българско царство? Ами, интересно ми е, т.е. как са оцелявали с... Т.е. живота им е бил толкова интересен, като гледам, нали, тук самото им облекло е било толкова по-различно от нашето сега. И т.е. аз много искам да позная българите, т.е. от по-близко. И да... Как са изглеждали? Какви са били тоните? Какво искаш да научиш днес? Аз искам да науча за снаряжението на българите по старо време и също да науча как са оцелявали в стари дни. Как са оцелявали, как са живеели. Сега първо обаче искам да ви представя дамата Йоана. Добро утро! Добро утро! Кажи ми, как си облечена ти и какво носиш върху колана си? Здравейте! Аз представям традиционно женско облекло на жената от ранното средновековие. Облечена съм с кафтан, който е изцяло от естествени материали, от вълна и куприна. Също така на колана, който е изработен от естествена кожа, има бронзови импликации и рокче, което са използвали за развързване на възли, както и нож, който е бил използван за ежедневните дейности на жената в дома. Също така бутушите са изработени от естествена кожа. Благодаря ти. Сега направо към организаторите на проекта. Добро утро, господин Първанов. Кажете ни какво включва вашия проект. Отново децата ще бъдат запознати с много интересни неща. Ще покажем оръжията, облеклото. Какво трябва да знаете? Проектът се нарича Войската българска от Аспарух до наши дни. Оживява приказка за българския воин и включва участието на около 50 деца от варненските училища. Трето основно училище Ангел Кънчев и седмо соло Найден Геров, което сме в момента. И в момента ние започваме реализацията на проекта, като представяме пред децата проектните дейности и какво включват те. В проектните дейности имаме включено интерактивно обучение на децата по живота на българите през ранното средновековие, през късното средновековие, българската войска, през войните за национално обединение и българската армия днес. Нека да покажем сега какво сме приготвили тук да покажем на нашите зрители. Може би да започнем от оръжията. Кажете ни сега, това разбрах е брадвичка, която се е използвала за какво? Брадвата. Мята се върху коня и започва е битката. Брадва, да, бойна брадва, която се употребявала през ранното средновековие. Главно е предназначена за работа от кон и затова е лека и с по-дълга дръжка. От другото въоръжение на войните през ранното средновековие е този меч, който преминава от меч в сабя, също съобразен и удобен за работа от кон. Това е реплика на сабя, изложена във Варненския музей, която ние сме изработили. И също можем да покажем с какво защитно въоръжение е бил облечен българския воин. Да кажем само тази ризница, колко тежи и шлема, със сигурност нашите... Българите тогава от това време са били изключително силни мъже, за да носят постоянно толкова тежко снаряжение. Живота на българина е бил съобразен изцяло с природата. Те са занимавали с отглеждането на животни, коне и техния начин на живот и облеклото, въоръжението и снаряжението е съобразен с бита им. Ето защо бутушите са меки и удобни за езда, тъй като българина в крайна сметка се е движил изключително и само с коня. Цял ден живота му е преминавал върху коня и също много натренирани и здрави. Нека да покажем. Казахте, че това оръжие е в началото, а тук по друг начин вече изглежда, нали така, еволюция. Продължава
и сабята преминава в леко извито острие, заострено при върха на една трета от двете страни, докато при първата имаме само едностранно заостряне, както и отклоняване на дръжката от уста за по-лесна работа през наклон, да. Отклоняване на дръжката, като отклоняването на дръжката спрямо острието увеличава удара при върха на острието, докато... Само искам да попитам, как се чувствате с тази резница в момент? Защитен. А колко тежи? Около 20 кг. Тежи само резницата. Като сложите шлема и всичко съоръжение, може би към 40 кг. Как според вас се сражавали българските войни? Толкова тежко въоръжение. С много тренировки. С много тренировки. Нека да покажем сега и другите неща, които сме приготвили тук, да покажем и за учениците. Част от обликото на българите представяме и тук, тъй като не всичко се вижда по нас, както сме облечени. Ето тук сме представили с какви чорапи са били облечени средновековните българи по това време. Долните им дрехи, това са панталоните, това са чорапите. И шапка плъстена или кожена, както и тук сме представили и колан с бронзовите апликации. Също представяме и едно много обичайно и ежедневно използван предмет. Това е малък късбич за работа от кон. По-близко до животно. Това си казвали на здраве, нали така? Това си казвали на здраве. Това е рок и е присъствал в бита на българите. Също за пиене на течности, както и за съхраняване на някои необходими за бита неща. Аз много ви благодаря за цялата тази информация. Надявам се, че и децата от 5-ти клас на училище Найден Геров ще им бъде интересно да научат и повече след нашето включване. Това е, колеги. Видяхте, има много интересни неща, които могат да бъдат казани, разказани и видени. Интересно и децата със сигурност ще научат много за бита и културата на българските войни от ранното средновековие. Сега да видим и как изглежда Варна, където мъглата все още не се е вдигнала.